запомнете добре, че този свят ще отвори широко обятия и ще ви прегърне, ако вие наистина обичате живота и умеете да се справяте с него. Насочете се към места в живота, които ще ви носят удовлетворение. Знайте обаче, че пряк път към мястото, към което ще се запътите, няма. Затова не позволявайте на това, което умеете, да бъде помрачено от това, което не умеете. Предстои ви да продължите пътя на знанието. Стъпвайте здраво, силно, с високо вдигнати глави, защото вие го можете. Дързайте и ако случайно съдбата ви затвори вратата, минете през прозореца. За млади хора като вас няма никакви прегради и невъзможни